Аз съм сигурен, че юристите на изреброените парламентарни групи разбират какво пише вътре и разбират смисъла от това. Сега дали ще подходят, как да кажа, по-скоро на инат, за да не се случи нещо друго, или ще подходят с желанието да оправим глупостите, които натвори Христо Иванов, защото той сега не е в зала, ама брутално ясно стана кой е внесъл тия глупави поправки в Конституция, чия идея са били. Не знам. Мога само да апелирам към здравия разум на юристите от останалите парламентарни групи. В ППДБ няма юристи, няма и здрав разум. Така че останалите колеги, дайте да го, ако ще го правим, поне да го направим като хората. Така че да няма проблеми след това и да вървиме спокойно на избори, може би 2-1, не знам, там вече зависи от темпото на процедурата. Благодаря. Какво правите, бе, хора? Рушите всякакви основи на правова държава и на държавност, и на институции. Искате ли да предположа каква ще е следващата ви стъпка? Ще промените закона за конфликт на интереси, за да замажете гафа с това, че вкарвате Главчев или председателя на Сметната палата, който и да е той, в ярък конфликт на интереси. Гарантирам ви, че след една седмица ще се сетите и ще кажете, сега пък трябва да променим закона за конфликт на интереси, за да извадим служебния премиер от тази ситуация. И приключвате изобщо с института конфликт на интереси. Още преди да сте внесли закона за конфликт на интереси и за разделянето на КПКОНПИ. Ама рушителство след рушителство. Грешка след грешка. И то стратегически грешки. Пак казвам, заради държавността, институциите и правовата държава. Сега нов текст за мандатността. И какво е това? Ще си прекъсне мандата и след това ще се върне да си го доизпълни. Вие изобщо влагате ли някакъв смисъл в това, което предлагат? Ма прочетете какво е мандатност. За колко време се избират. Докарайте го тук да си подаде оставката, пък след това си го изберете наново. Толкова е ясно и просто. Ама не, трябва да замажете дори и с риск да съсипете всичко останало стабилно в държавата. Защото БНБ, Конституционен съд, Сметна палата, омбудсман, каквото и да си говорим, бяха стабилни институции. Е, вече не са. Защото и с тях се подиграхте. Няма да подкрепим и предложенията на колегите от Има такъв народ. Защото така не се прави. Господин Йорданов, разбирам желанието ви да поправите грешка. Не може. Нещо заложено грешно не може да се поправи по този начин. Но не се прави така. Внасяте в зала куп текстове, които са важни. 15 минути почивка и се връщайте да гласувате. Поредният удар по парламентаризма. Тези го внасят с нощи в 6 часа, сутринта правят извънредна комисия, внасят ни го в зала, вие пък за 15 минути. Айде, те са дали една нощ за размисъл на депутатите безсънни. През нощта да пишат текстове. Вие пък за 15 минути искате да гласувам. Е как така? Хора, осъзнайте се. Имаше според нас една добра поправка в Конституцията. И тя беше, че парламентът остава да работи. За да може държавата да има една трайна, стабилна законодателна власт поне и парламента в този период да приема добри закони за народа. И ние много се така радвахме, че поне това сътворихте. Вече започваме да се съмняваме, че това е добра поправка. Защото изобщо не се знае до конституирането на следващия парламент колко нови глупости ще сътворите, колко удари ще нанесете по обществени отношения, по институции, по защита на корупция. Конфликт на интереси го узаконявате в закон. Ми по-добре този парламент да не работи с това мнозинство. Не знам как да го кажа, несъстоятелно, не искам да обиждам никого. Но ден след ден, стъпка след стъпка, грешка след грешка, ето това сте вие. И разбирам атаките към Христо Иванов, че е внесъл тая глупост. Добре. Само, че уважаеми всички, които говорите срещу Христо Иванов, кой натисна зелените копчета? Да, много е важно кой какви идеи има, ама по-важно е кой ги гласува. Времето. И нека ГЕРБ, ДПС и ППДБ заедно да си понесат отговорността за това. Защото без тези зелени копчета това нямаше как да се случи. Нека да си кажем на българския народ, това мнозинство съсипа държавата. Три седмици поискахте отлагане по закона за колективните искове, за да помогнем на хората срещу мобилните оператори. Било сложно, трябвало да има работна група. Дайте ни три седмици.
Нещо свърши ли се за 37? Нула. Нищо. Не е мръднало. Хората си плащат високите сметки. Но през това време целият този хаос и всичкото това безумие, което сътворяват. Ей, това сте вие. И за това се наложи да отиваме на избори. Да се произнесе народа, да оцени всеки според заслуженото му.